Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес искам да ви представя няколко акцента от една статия, която преведох наскоро. Как библиотерапията може да помогне или да навреди на психичното здраве. През лятото на 2017 година Елизабет Ръсел преминава през труден период. Освен, че трябва да се бори с дългосрочна депресия, тя е изправена пред труден развод, част от който са двете деца в тинейджърска възраст. Това беше много стресиращ период, спомня си Ръсел. Тогава в интернет тя попада на нещо, което се казва креативна библиотерапия, при което се предлага специално подбрана художествена литература с цел подобряване на психичното здраве. Покрай този нов термин в интернет постоянно се появява и името на Ела Берту, с автор на книгата "Романът като лекарство". Ръсел, който е страстен читател, веднага решава да го опита. След кратък разговор с Ръсел относно нейните читателски навици и нейните проблеми, Берту изпраща списък с книги, които съответстват на нейния живот. Голяма част от които разказват за герои, които са изправени пред трудни брачни решения. Аз бях направо отнесена, спомня се Ръсел. Запознавайки се с уроците и грешките на литературните герои, тя успява по-добре да се ориентира в ситуациите в нейния живот и да се почувства по-малко самотна. Това откри нещо в мен, което имаше нужда да бъде открито и да бъде излекувано, казва Ръсел. Както двама изследователи писаха през 2016 година в списание Lancet, потапянето в качествената и стойностна литература може да помогне да се облегчи, да се възстанови и да даде нова сила на разтревожния ум. И може да изиграе съществена роля в успокояването на стреса и тревожността и на други сходни състояния на ума. И имайки предвид недостатъчността на достъпни услуги в сферата на психичното здраве в много страни, идеята художествената литература да бъде използвана като средство за подпомагане изглежда добра. Проучвания показват, че четенето на художествена литература подобрява емпатията, намалява вероятността човек да стигматизира определени маргинални групи, прави хората по-любезни към околните, стимулира увереността. При децата четенето на художествена литература има умерен положителен ефект върху поведението, включително и понижаване на агресивността при момчетата. Също така помага на деца с конкретни психологически потребности да се изразяват по-добре. Може да звучи невероятно, но много хора казват, че чувстват, че художествената литература им е помогнала да подобрят психичното си здраве. 81% от участниците в годишното проучване на неправителствената организация Агенцията за четене за 2022 година казват, че книгите са им помогнали да разберат по-добре своите нужди. Едно малко изследване, при което се проследяват две групи с до 8 пациента с депресия, докладва за по-добро психично здраве за повече от година, през която пациентите са посещавали групови четения на поезия и художествена литература. Карни, един от изследователите, подозира, че определен тип литература може да бъде полезна за хора с тревожност, която по своята същност е породена от непредсказуемост. Той смята, че четенето на литература, в която се показват герои с предсказуемо поведение, като много от историите от 19 век или от типа Шерлок Холмс, може да е от полза. Когато хората се ангажират емоционално със съдържанието на книгата, когато той ги пренесе в друг свят, когато те изцяло се потопят в случващото се в книгата, когато то кореспондира с тях, когато то остави от тях дълготрайни впечатления, тогава отчитаме ползи от четенето за психичното здраве, казва Пуерил, друг изследовател. Цялата статия може да намерите на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден.